Надявахме се, че България ще има поне една завършена магистрала. Днес над 920 милиона евро се инвестират в строежа на магистрали и скоростни пътища. Мечтаехме да имаме съвременна железница. Днес над 400 км железопътни линии в България се модернизират. Искахме сигурен и надежден воден транспорт. Днес информационни системи управляват корабите от Северно до Черно море. Очаквахме подземната железница да облекчи трафика в София. Днес повече от 300 000 пътници ползват ежедневно столичното метро. Бъдещето идва днес. Оперативна програма «Транспорт».